теза, че съдът трябва да му каже: имаш престъпление по член еди кой си, привлечи еди кое си лице към наказателна отговорност или внеси обвинителен акт. Дори да приемем, че съдът това нещо реши да го прави, то няма как да наложи процесуално това свое решение на прокурора. Той пак може да се направи, че не ги е видял, не ги е прочел, не ги е разбрал и да продължи да прави същото, което е правил и досега. И ако мога в обобщение да кажа, моето убеждение винаги е било едно и също, не само за правосъдната ни система, но и по принцип за всяка една система, при която функционира обществения живот. Правната рамка е нещо чудесно, но и най-добрият закон може да бъде извратен тогава, когато правоприлагащите не желаят да го спазват. И както и най-лошия закон може да бъде прилаган разумно, отговорно и справедливо от хора, които са професионалисти и които желаят да работят за това правосъдието в крайна сметка да има приоритет над всички други мотиви за работата, които може да имат магистратите. Така че за мен основният проблем в правоприлагането са хората, които правоприлагат. Съжалявам, че трябва така да го обобщя, но аз го мисля и го казвам пред вас като колеги. Закона може да е супер, в този му вид за мен си е окей. Може би това, което каза колегата Танкулов, има лойка да се разшири още малко съдебната намеса, но тя няма да е панацея на нищо, ако указанията на съда се игнорират тотално и това няма никакви последици за прокурорите. Защото от моя гледна точка, ако някой прокурор не спазва системно задължителни указания на съда в рамките на контрола, това е дисциплинарно нарушение. Само че аз не съм видяла, не казвам, че няма, не съм видяла да има прокурор, чиято дисциплинарна отговорност да е ангажирана за това. Също се отнася между и за съдиите, в смисъл тогава, когато има задължителни указания от горната инстанция, пък те ги игнорират. Не казвам, че съдиите, за разлика от прокурорите, всички сме супер, на това искам да я. Много благодаря на съдия Щерева. Дискусията може да продължи и по двойки. 15 минути кафе пауза. Моля, колеги, да бъдете точни, защото след това ни чака лекцията на професор Есер. Не на микрофон.
седнете си на мястото. Колеги, извинявам се, че се държа като учителка, ама иначе няма да си спазим графика. Давам думата на професор Есер, който, както е написано и в програмата, е преподавател в университета в Пасау, Германия, юридически факултет. Освен това е специалист по европейско и международно наказателно право и процеси и икономически престъпления в изследователския център за човешки права в наказателния процес. Много му благодарим, че се отзова. Thank you very much. Thank you for the invitation and the possibility to speak. Okay. Okay. That was better. Oh, we tried. Is it working? No. Okay. Okay. So thank you very much once again for being invited to this interesting conference. I was supposed to tell you something about the German perspective. As you can see, it's a terrible term, Klageerzwingungsverfahren. So the proceedings to compel public charges. So we think we have in all of our countries, we have the problem, how can we force prosecutors to not to terminate or to continue with proceedings if the prosecutor takes the view that there is not enough evidence, the case isn't giving enough material, so it's not a criminal one or whatever. There might be different reasons for that. So just to make, I'm not quite sure if everybody of you is familiar with the German system, I mean with the general ideas. So very quickly, Germany is following this traditional or this approach, this ex officio principle. That means the prosecutor has to prosecute offenses irrespective of whether the victim desires so or not. So we have a very limited number of offenses where a person or a victim, a possible pretended victim, is able to make charges on his own or her own. But the vast majority of cases is following the ex officio principle. So if you just keep that in mind during the presentation. Another leading principle of German procedural law is the principle of legality. So that is not speaking for itself, because we have other systems, like the Dutch system, for instance. The Dutch system is following the principle of opportunity. That means the prosecutor, more or less, has to decide what cases to take. In Germany, it's different. If there is enough evidence to open proceedings, the prosecutor is obliged to do so. The prosecution offices get a lot of trash every day. I mean, people who complain and so on. So this is we would call that a stage of investigation. But if it turns out that it is not trash that comes in, the prosecutor has the power and has not only the power, he has also the duty to open proceedings. But of course, every system that follows the principle of legality needs some form of opportunity. Otherwise, public prosecution offices would not even be able to work more than a week or something. So a very large majority of cases is settled also according to the principle of opportunity in Germany. So how does the system, or how does the proceedings to compel public charges, how does that fit into the system? There might be cases, and we have heard those cases from other speakers this morning, where the victim or his family or whoever think that the prosecution shouldn't terminate. So there is, you may have the opinion that the public prosecution office doesn't want to prosecute for political reasons, just for reasons overload or something like that. There might be different reasons for that also in my country. And that is where the proceedings to compel public charges come into place. But there are an exception, and I will tell you at the end of my presentation that the number of cases which is
dealt with by that procedure is rather low. But it is a kind of, what we also heard this morning, a kind of disciplinary issue in the procedure. So every prosecutor knows that there is such a procedure which the possible or pretended victim may take. So that forces the prosecutor to investigate in a very deep and concentrate manner. So because they know there are lawyers who have specialized in these procedure, and these lawyers may bring cases to court. But before you can bring a court, so let's imagine you have a public prosecution office who is a public prosecution office which terminates the procedure. What is the exact way how you have to deal, or what kind of procedural steps do you have to take according to German procedural law? According to our system, you cannot go directly to the court. First, you have to give the public prosecution office the chance to look or to look over the case again, and to decide probably we have taken a wrong decision. But of course, it's not the same prosecutor who does so. So this so-called, first of all, just a second. The person who is notified of the termination of the proceedings, if he is or she is also the so-called aggrieved person, then he or she has the power to bring this complaint and probably afterwards the procedure to court into action. Yeah, but only the person, as you can see, this aggrieved person is able to apply a procedure to compel public charges. Not everyone else. So according to German criminal law, actually everybody can complain that there's a crime would occur on the street. If I would just see, so everybody could go to the public prosecution office, but not everybody, of course, can force the public prosecution or later on the court to prefer charges. So a few years ago, I need this one. A few years ago, I think 2 or 3 years ago, we got a definition. We got a definition in our procedure code. What is the so-called aggrieved person? You do not find it in the articles 170. You find it in section so-and-so. This is a section telling victims what powers they have to come into the procedure, to take certain actions or whatever. But of course, the definition from that section also applies for our Klageerzwingungsverfahren, for the procedure to prefer charges. But keep that in mind, not everybody is able to go through such a procedure. First step would be a complaint. It is not a complaint which is directed to a court. It is a complaint directed to the prosecution office. However, from the content of the complaint, it should be sure that if the public prosecution isn't willing to follow your idea, that you at least have in your mind that you might go to court afterwards. So it has a kind of character, so that forcing character to the public prosecution. And now, of course, as I just mentioned, it is not the same prosecutor who looks over the case. That wouldn't really make sense. So it is given to the highest authority of the public prosecution. This is something we also heard this morning. The public prosecution offices, well, they do not belong to certain courts, but from an organizational point of view, they are structured like the court. So that means the public prosecution office of my town at the moment, Passau, belongs of course to the regional court of Passau. So sometimes you may either file this complaint at the public prosecution office in Passau, or, which of course is happening much often, you bring that case to the higher public prosecution, that is the general public prosecutor in Munich. So, and this guy, if I may say so, he has the power now to decide if the case is a worthy one or if it is not.
Yeah. So, but please keep in mind, we are at this moment we are not standing in front of a court. We are still in the sphere of the public prosecution. So that means the general public prosecutor in Munich, he has the power to direct the regional leader of the public prosecution office in Passau to not to terminate the case, but to go on or to make some more deeper investigations. But if he also thinks, well, public prosecution office in Passau has done a very good job, he will say, final decision, we are terminating. But still, the public prosecution at that stage is able still to make some more investigations. So it's still not the court or any court who decides of that. You have a certain time limit. That means 2 weeks, which is very. So that means the aggrieved person gets the information from the public prosecution office of Passau that his or her case is terminated, and then you have 2 weeks to decide, well, I'm not accepting that. Yeah, so this is very limited actually, but sometimes you know quite in advance that your case will be terminated, so that means you will be able to do some or to find a lawyer right in advance. So, just from the admissibility criteria of this complaint, it is, you should make clear that you wish a formal decision on the merits. Actually, from a formal point of view, you don't have give any reasons for that, but of course, complaining without giving reasons doesn't seem to be successful. So those complaints are rather deep, I mean in argument, deep in structure. So many pages, law agencies who have specialized in this part of procedure. And it should be clear that you are complaining against the final decision of the public prosecution office in Munich, actually. It is one big exception you can see at the bottom of the slide. That means if you have a case, like, let's put it like slander or something like that, so a minor case, which you would like to have been investigated by the public prosecution office, and the public prosecution office says, no, we don't see this is not criminal. Yeah, this falls under the freedom of speech, for instance. Then, of course, you can directly bring charges by your own, but these are it's a very limited number of minor crimes. If you have a minor crime, no procedure, no compelling procedure, no Klageerzwingungsverfahren for them. And also, this brings me up to the beginning of my presentation, if the public prosecution office terminates the procedure on the principle of opportunity, saying, well, we terminate the case, you pay 200 or 300 euro to an organization or something like that, then your case is also over. Yeah, so this is maybe a little bit surprising. So if it is possible for the defense lawyer of the accused to reach a decision on opportunity, then the victim is not able to do anything, or he or she cannot do anything against that. So now we look at the possible outcomes of our complaint. Yeah. It may be the case, very seldom, that the prosecution office says, okay, you have a very good point in your complaint. We haven't seen that before. We continue, very seldom. It may also be the case that the public prosecution office says, well, your case has some basis, but it's a case of private prosecution. Do it yourself. Or, and that is, I think, to 98% of all cases, the public prosecution office says, no, your case is over for public prosecution, we terminate. Please go to a court. If you are an aggrieved person, you are free to do so, actually. So these are the possible outcomes of this complaint procedure. And now comes, the court comes into play. And as you can see at the bottom, it's the higher regional court.
This would be the Oberlandesgericht München, for instance. So this is the regional court for the area of South Bavaria, if I may say so. Now we have the Oberlandesgericht München, Nürnberg and Bamberg in Bavaria. So a very important court only dealing with special cases, actually. And they will be given now the power to look over the case. And what is their level of control? What do they really control? You can see that at the top of the slide. It's only the sufficient, if there are sufficient grounds for suspicion, actually. Yeah, if there are sufficient grounds for suspicion, they are not, of course, doing the investigation by themselves. They are just checking if the terminating procedure or the terminating decision is okay. I mean, has some argument. There is also a time limit for that. So if the final decision of the public prosecution reaches our aggrieved person, that person has a deadline of 1 month to apply to the higher regional court in order to get a decision that forces the public prosecution office to keep or to reopen or to keep the investigations further. That, at that procedural step, more formalities come into play. That means now you need a lawyer. Of course, the Oberlandesgericht doesn't want to get too many of those charges, no, so it should have some basis. It has to be in a written form still. Germany is very traditional on that. So you can't do it by email or something like that. And if you don't have money for that, it's possible to apply for legal aid under the same conditions you can apply for other cases. Now the higher regional court looks over your case, and you should present facts and evidence which are able to convince the judges of the higher regional court that the terminating decision of the public prosecution office was wrong, or at least that your case has more content, I mean more material content than the public prosecution office says. So what is the court really doing? From a constitutional point of view, it has to make a kind of balancing approach. In our constitution, okay, just a second. Sufficient grounds. No, this is, go back. Yeah. So in the German constitution, we have the basic right of effective right to legal protection, and of course that's a kind of balancing. You cannot quash every decision of the public prosecution office, but still you have to find a kind of balancing approach where probably you say the public prosecution office should deal with the case longer or to a different direction. So what the court is now trying to found, if it is well-founded, sufficient grounds for suspicion. And the court, as you can see, doesn't do that or doesn't have to do that only on the basis of the case file. So the court can request certain procedural steps or certain procedural issues, which you can read by yourself, I think. So that means sometimes it also takes a little time. So the court won't do that within 1 month or 2 months. Sometimes it takes a few months, depending on the case, how important the case is. We have, what are those cases? We have cases with medical background where someone has died, for instance, where the cases are terminated because the public prosecution office says, no, the doctor hasn't made any fault. And then, of course, you need expert opinion and so on, so that takes time. What else cases do we have? We have cases where someone has died due to police, due to the police action, where the public prosecution says, no, the police has done an excellent job. At least they didn't make a mistake. So, but of course, some members of the family do not accept this decision and they say, we want to go further. What else? We have, I mean, many cases actually deal with people who have died under
unclear reasons, medical reasons, police force or whatever. These, I think, is the majority of cases which go to court. So, what is the decision if the court, if the Oberlandesgericht, the higher regional court, takes the decision or has the view, well, this investigation wasn't deep enough? It can order now the public prosecution office to continue the investigation. And what's important is the case file is then given to the public prosecution, because for formal reasons, it's the public prosecution who have to make this final conclusion of the case file, but still they are bound. The public prosecution is bound by the decision taken by the higher regional court. What you see is the principle of accusation. That means that is the reason why the case file is handed over to the public prosecution again. And well, actually, there may be also cases where the application is inadmissible or unfounded. If the court says, or if the court orders the continuance of the investigation, the court doesn't have to give reasons for that. If the court says no, that the public prosecution did a good job, then you get new reasons, or you have to be given new reasons also by the court, saying why the court is satisfied with the decision of the public prosecution. So that's maybe also a difference. No decision is made. That sometimes happens if the applicant dies. The application is, for whatever reason, taken back. The same case is, in the meantime, dealt with by another public prosecution agency. That may happen if they don't interchange in an ideal way. So, but that doesn't happen very often, actually. And then, repetition of the proceedings. I mean, what happens if the court says, well, the public prosecution office in Passau has done an excellent job. We don't see any new ideas where to investigate. And then 2 months later, you detect a new victim, a new evidence. Yeah? Can you apply again? That's possible, actually. Yeah? But you have to find new facts or further evidence, which is bringing a new approach, a new drive into your case. Otherwise, you will not be able to file such a procedure again. So to sum up, we have a 3-stage process, actually. First, this is which I dealt with very shortly at the beginning of my presentation. We have a victim, let's say. The victim brings in the complaint. He or she may do so at the police station or at any public prosecution service. The public prosecution service looks if it has enough sufficient basis for procedure. Then we go, I think this, no? Also, I don't have a pointer. Okay. So we go in the back. So the public prosecution office terminates the proceedings, informs the applicant. If the applicant is the aggrieved person, the aggrieved person has the possibility to contest the decision within 2 weeks by the public prosecution office. Step number 2, the public prosecution office makes a second approach, a second check, either continuing the procedure or giving you the notice that you have the power now to apply for a court decision. And step number 3 would mean the higher regional court either dismisses your application or decides, which you can see here at the bottom, the preferment of public charges, giving back the case file to the public prosecution office. They are bound now to handle your case. What happens if you are not satisfied with the final decision of the court? That means complaint? No. Court decision? No. That means the court is satisfied with the decision of the public prosecution office.
Then you have the power or the possibility to bring a so-called constitutional complaint to the German Constitutional Court. Sorry. And we have this, we have such cases, not many per year, but I would guess 5 to 10. Yeah, 5 to 10 cases where the Constitutional Court in Germany has to decide on that matter. You can see Article 2, that is the one, right to life. These cases are dealt with by the basic right on right to life. And the Constitutional Court, I cannot go into detail on that, but just giving you the idea what happens afterwards, will decide on the question of effective prosecution of the crime. So there is a limited number of people who have died, who have become the victim of very terrible sexual assaults or something. They are given the right to effective prosecution of their crime, and then actually it's the Constitutional Court who controls the decision of the higher regional court. If you are not satisfied with that decision of our Constitutional Court, you can file an individual complaint to the European Court of Human Rights. That has also happened, cases coming from Germany. I can remember one case where a terrorist of the 1970s was detected, I think, at the beginning of the 1990s after the reunification of Germany, and he was shot in a police action, and it wasn't quite clear who shot first and so on. So the cases were terminated, and his family brought the case first to the Constitutional Court and afterwards to the European Court of Human Rights. And that actually, yeah, I think I'm not quite sure if you we have other presentations on the European Convention on Human Rights, but just to give you an idea of what the European Court of Human Rights would do at that point. Also checking suspicious circumstances, or if there was a thorough, prompt and impartial investigation. So that's the standard, the procedural standard which the European Court of Human Rights has drawn from Article 2 and Article 3 of the Convention, actually. Article 13 is also not unimportant, just to bring it here, just to say it in one word. That means to be given the right of an effective remedy. So sometimes the European Court of Human Rights is integrating these ideas also, but I was not asked to elaborate on that a bit more. So to conclude, some statistics. If you see 1% of all terminated proceedings in Germany is contested, and 1% of the contested proceedings is then being successfully tried by the procedure I just mentioned, as I just said. It is more a disciplinary function which this Klageerzwingungsverfahren has in Germany. But still, we need that. We need that to make prosecutors aware that they have to investigate their cases thoroughly. So at least we have 1% of cases which were dealt with successfully. So my conclusion, that's actually what I just said. I was supposed to tell you a little bit on the procedure in Germany, giving some ideas on the European perspective. And I hope if you have any questions to some procedural details, which probably for prosecutors, judges would be interested, was probably something you saw on the slides, which I wasn't able to go into detail. Just feel free to ask, and I thank you very much for your attention. Thank you. Благодаря на професор Есер. Беше много интересно, много информация концентрирана. Колегата Янкулов. I think you missed one part, because what happens when the court decides that it doesn't need to give the case back to the prosecutor, but there is sufficient ground to prosecute, to bring charges, to indict
what happens then? But the court orders the preferment of charges. I don't think that this part was somehow explained under Article 175. I think so, but that's the same decision. I mean, the case you are talking about is we have enough evidence. The case is exactly, and just let's put it, the public prosecution doesn't want to proceed for political reasons. Yeah. But the case is investigated. It's done. Is done. Yeah. But that's the same decision. So the court would say, please, file your indictment. Yeah, but will the court give the exact reason? The exact reason and the exact article of the German criminal code under which the prosecutor must indict. Yeah. I'm sorry. So that's because, it. Because this wasn't, I think, това не беше ясно в хода на дискусията според мен. So that's what I was probably talking a little bit to not in detail. The court doesn't have to give reasons if it orders. They don't have to, but in general they have to. They do so. Yeah. So they are forced to give reasons if they don't follow the argument of the complaint of the applicant. But if they follow, now I got your point. From the law, they are not obliged to do so, but in practice they will always do so. Yeah. So they tell the prosecutor, you must indict. Yeah. We take the view that the case is ready for indictment. Yeah. Okay. Yeah. That was my question. And another question is, you said that there is this procedure under which the court can gather evidence or order the gathering of evidence, but under the procedure before the court, not give the case back to the prosecutor to gather evidence, but the court itself could gather evidence or order the gathering of evidence. Both. How this happens? Both. So that means that it's under the, as you just told, it's under the authority of the court, because we are now in the court procedure, but the court is able to catch evidence by himself, or it can give, and that is actually what happens normally, order the public prosecution to listen or to some form of evidence. Yeah. But concrete, specific evidence, you need to gather this and this, and to clear this and this question. That happens very seldom, actually. Very, very seldom. Yeah. Okay. It's more in a more general way. That means, please investigate in this direction or something like that. Okay. Yeah. Okay. Thank you. Okay. На какъв език? На български или на английски? Okay. My question is, what happens if the court gives instructions to the prosecutor to prosecute, and as our colleague said, the case is ready for the prosecution, but then the accused person is acquitted by the court. Then who will pay the damages for false accusation? The court who gave the instructions, or the prosecutor who pressed the charges? So we wouldn't make this division because the compensation is paid by the state, actually. So we would not really make a difference who is the one who made the mistake. So yeah, just as I just told you, you would apply to the state of, let's say, Bavaria, because of the prosecution office has done some unfortunate, not successful investigation, or the court decision is not checked by this, because that would be getting conflict with the impartiality of the courts, of course, or independence. But it would be the state of Bavaria who would have to pay at the end in case of an acquittal. Други въпроси има ли? Да.
Бих искал от този първоизточник все пак да научим нещо, което би ни помогнало, според мен, да съпоставим процедурата за принудително повдигане на обвинение с нещо, което на нас ни е много добре познато, българския наказателен процес. Има в България едно много интересно задълбочено изследване по германското досъдебно производство и съдебния контрол на професор Екатерина Трендафилова преди години, което имаше много сериозно влияние върху въвеждането на съдебен контрол в българския наказателен процес. И там се посочва, че правомощията на прокурора в досъдебното производство зависят от 3 степени на предположение. Първоначално предположение, допълнително предположение и сериозно предположение. Достатъчно предположение, втората, извинявам се, грешка на език. Значи, първоначално, достатъчно и сериозно предположение. И въпросът ми е, кое предположение е нужно, за да повдигне прокурора обвинение пред съд? Това е свързано с особеност на нашия наказателен процес, която вече няколко пъти тук беше посочена, така нареченото вътрешно убеждение, който има много специфичен смисъл. И с оглед на това ми е интересно все пак в Германия при каква степен на предположение се повдига обвинението и допълнението към този въпрос. Каква е разликата между тази степен на предположение за повдигане на обвинението и това, което се изисква от съда, за да преодолее презумпцията за невиновност и да осъди подсъдимия? May I ask you just to repeat the 3 steps of charges, because we had some technical issues. I got your question, but just to be sure, the 3 steps only. The first? Значи, в изследването пише, че има 3 степени на предположение, от които се ръководи прокурора. При образуване на производството, първоначално предположение, достатъчно предположение, което е свързано с формулиране на обвинението, повдигането на обвинение пред съд, и сериозно предположение, което вече е свързано с най-тежките мерки за процесуална принуда. У нас, само за да разберете кое ме притеснява, у нас прокурора трябва да има категорична увереност в вината на обвиняемия, за да внесе обвинителен акт. Тоест, това е законово изискване, което надхвърля дори стандарта извън разумно съмнение. Тоест, категорично несъмнена увереност, че е извършил престъплението. И с оглед на това въпросът ми е все пак в Германия какво се изисква за повдигане на обвинение. So we do also have this 3-level approach. So we have the opening suspicion, which gives you the power to open the procedure. And then what the prosecutor has to prove is the sufficient basis for the probability that the person will be convicted afterwards. But that does not mean that the prosecutor has to be convinced of that. But it should be more probable than an acquittal, actually. So that's the approach of maybe those who are familiar to German law, hinreichender Tatverdacht. Yeah? And then we have, for pretrial detention, we need more. So we would need more suspicion. How can I translate that in English? I mean, that would be... ja, also... Hinreichender Tatverdacht für die Anklage? Достатъчно подозрение за повдигане на обвинение. И наложително подозрение за за задържане. Да. За налагане мярка задържане. And that's the reason why sometimes investigations take a little time until a person gets into pretrial detention, because the public prosecutor needs to collect evidence, and then he says, well, I'm not convinced. I take the view that it is more probable that that person will be convicted than acquitted. Then he could, in principle, bring the indictment to the court. But if he wants to put that person into pretrial detention before, he needs a more
stringent or whatever suspicion. But I think that's in all of our countries. It should be the same. But this probability test, no, it's not, okay. But this probability test, that is important. Yeah. The same. The same. No, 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 of course not. Sorry, from my point of view, of course not. So the question maybe, I don't know if everybody got it. Does the court have the same? Because then the indictment goes to the court, and the court has to decide to open the main procedure, not the main trial, the main procedure. And the court exactly has exactly the same balance of proof than the prosecutor. Yeah. No, later on to convict, that, okay. To convict is much higher, beyond reasonable doubt. So but that is at the end of the procedure, no? That was the question, because in Bulgaria we don't have this difference between the standards. Okay. The question was, the grounds for the question were that in Bulgaria we do not have this division between the standards for the prosecutor to indict and for the court to convict. Basically, it's the same standard of proof, basically. But that, but that would mean so the prosecutor has to be convinced beyond reasonable doubt. The same standard that he will get the conviction that the person is guilty in order for him to file an indictment. But that's not the same in Germany, actually. That was the question, and but that is important for the number of acquittals, of course. That would mean we should look into the statistics. Exactly. Under my system, probably it's more probably to reach an acquittal than in your system. Exactly. In Bulgaria, we have 95-96%. So that means of successful indictments. So that means if the case goes to court, it's already over. Yeah, the conviction rate. This is the reason why the conviction rate in Bulgaria is so high, because we do not have this separation, this division between the standards. What's the percentage of acquittals in Germany? Oh, I have to look that up. No, I don't know. Somebody said here in Bulgaria 20, recently 20%. 40%. In Germany? In Germany. Yeah, I would have guessed 20 to 30, but it may be also 40. But this is, of course, important for defense counsel. No? So they have to work very at the beginning of their, if they can't win the case at the end, okay. Just another question on the proceedings before court, where the prosecutor files the indictment. Yeah. And then what happens before the court? This procedure before the court, that the court decides that there is enough ground to have the criminal proceedings before court. Okay, so that would be in Germany the so-called intermediate procedure. So we have this investigation procedure, intermediate procedure, and we have the main proceedings. And in this intermediate procedure, it's interesting. It's the same court who is later on doing the main trial. They decide if the case fits enough to open the main procedure. And in principle, I think in 80 or 85% of all cases, they are just finding their decision according to the case file. But there are, I can only guess, 10-15% where it's also possible for the defense counsel to bring arguments. Sometimes the court may also hear witnesses at that stage, but that is very, very seldom, because the problem is impartiality. Yeah? The more evidence you hear in this intermediate stage, the more you risk later on to be called not impartial. No? So that's a big problem in my country. At least I think that the same judges decide on the opening of the main procedure. These are the same judges who are doing later on the main trial, except for the lay judges. So the lay judges, we have no jury system, we have lay judges. They do not take part in the decisions in the intermediary. So only the professional judges are making this decision. Okay. Do you have intermediate proceedings in Bulgaria?
Very limited, very limited, Limited, just on okay. procedural grounds. Interesting, okay. Благодаря. Извинявам се на цялата аудитория, но нещо, което на практика си задавам и аз като въпрос, свързано и с това, което преди малко ни представихте. Ако, да речем хипотетично, не знам дали е възможно, в този предварителен контрол на съда не е прав. Окаже се, че решението на съда не е достатъчно мотивирано или по някакви причини е грешно. По какъв начин това се отразява на последващото развитие на процеса? Благодаря. So, if this opening decision, if I may call it, is well-founded, it depends. If the court says we are not opening the main procedure, then the public prosecution office can appeal against that decision to the also higher regional court. To the higher regional court. Yeah, and if it is badly founded, but saying we open the proceedings, then you cannot do anything against that. It's the only chance you have is to defend yourself in the main trial then. So you cannot separately apply against the decision to open the main procedure. Да благодарим на професор Ретер. Мисля, че колегата Йонко Грозев не се нуждае от представяне за българската публика, но за нашите чуждестранни гости. Той започна като правозащитник, понеже го познавам от студент, си позволявам да го представя. Работеше като адвокат, после като съдия в Европейския съд по правата на човека за 9 години. И сега той ще ни направи един преглед на институционалния контрол, извинявам се, върху действията на прокуратурата от гледна точка и на практиката на съда в Страсбург. Не. Да или не? Не. Не. Добре. Нищо. Значи, грешката е моя. Добър ден на всички. Благодаря за поканата на Съюза на съдиите в България и на Фондация Науман за възможността да участвам в този разговор, в това събитие. Всъщност това, което аз ще направя преглед, е сравнително правен преглед на управленския контрол върху прокуратурата. И това го правя от гледна точка на разбирането, че всъщност основният проблем, пред който сме изправени, е управленски. Не е процесуален, не е въпрос на прилагане на законодателството, а е въпрос на добро управление на прокуратурата. И ще се опитам да обясня защо според мен това е така. Един сравнително правен преглед няма да е особено смислен, ако не бъде поставен в контекста на оценка на работата на институцията като цяло. И затова като първа стъпка ще направя това, след което ще направя преглед
на управленския контрол върху прокуратурата в европейските страни, голямата част от тях. И накрая ще завърша с анализ, няколко заключения, които според мен могат да и следва да се сведат. Последните 20 години сме свидетели на много сериозно развитие в изследванията в областта на правосъдието, което много улеснява моята задача. В данните, с които започвам, няма нищо ново. Те се оповестяват периодично в аналитични доклади в българските медии, много често от организации, които се занимават с тази проблематика, като Български институт за правни инициативи, като Института за пазарна икономика и други. Тези данни обаче не присъстват достатъчно в анализа на състоянието на българската прокуратура и дефинирането на съществуващите проблеми, а според мен те трябва да са началната точка. От тези изследвания на първо място ще използвам индекса за върховенство на правото на проект Световно правосъдие, който подрежда страните по различни критерии, свързани с върховенство на правото. В общото подреждане България заема 59-то място от 142 държави. Това, което е по-интересно от гледна точка на днешното събитие и темата, която сме си поставили, е, че сферите, в които оценката е най-лоша за страната и съответно дърпат цялостната оценка надолу, са ефективността на наказателното правосъдие като цяло, ефективността на разследване на корупционни престъпления и санкциониране на злоупотреби с държавна власт. По тези критерии оценките на страната ни са особено ниски. А показателят, по който България има отявлено най-лош резултат е, и тук цитирам начина, по който е формулиран критерия, способността да разследва ефективно и санкционира престъпления, свързани с злоупотреби с държавна власт. По този показател България е на 108 място, напълно откъсната от демократичния свят, в компанията на Иран, който е на 111 място. По отношение на борбата с корупция сме на 74-та позиция, по отношение на ефективност на наказателното правосъдие 71-та, по показателя магистрати не използват правомощията си за лично облага, сме на 73-та позиция. По всички тези показатели Румъния, ще се върна по-късно защо правя изрично това сравнение, с 20 позиции по-напред, което е много, почти целият Европейски съюз. А по отношение на показателя способност да разследва ефективно и санкционира престъпления, свързани с злоупотреби с държавна власт, Румъния е с 50 позиции напред. Друго наблюдение, което ми се струва важно, на антикорупционната инициатива на Съвета на Европа, доклад от 2022 година за България, отново цитирам, има очевиден контраст между възприемането ниво на корупция в страната, от една страна, и много ниския процент на разследвания и присъди за корупционни престъпления, както и очевидна липса на решимост за извършване на пълноценни разследвания и завеждане на дела в съда, съчетано с възможно неправомерно влияние върху и в рамките на прокуратурата. Край на цитата. Каква е оценката на българското общество за работата на българската прокуратура? По данни на Alpha Research, обществената оценка за главния прокурор към пролета на тази година е 5% одобрение и над 50% неодобрение. През последните години има известни размествания в неодобрението, между 52 и 56% варира неодобрението, но одобрението е с ясна тенденция само надолу. От 13% одобрение преди 4 години до актуалните 5%. Тази обществена оценка отражение както на неефективната работа на институцията като цяло, така и на различните скандали, показващи злоупотреба с власт от прокурори, включително образуване и прекратяване на наказателни производства с видими политически цели, които случаи не се разследват и санкционирани няма. Тази оценка на прокуратурата повдига въпроса какво е обяснението на този резултат. Едно възможно обяснение е липсата на ресурси. Сравнителните данни обаче категорично отхвърлят такова обяснение, тъй като финансирането и кадровото обезпечение на прокуратурата в България е високо. По данни на СПЕШ, отново Организация на Съвета на Европа, от 2014 година насам годишният бюджет на прокуратурата средно на човек от населението е доста над усреднената стойност за страните от Европейския съюз, като всяка година маржът се увеличава.
бюджетът на прокуратура на Република България като процент от брутния вътрешен продукт на страната за 2020 година, за тази дата имаме данни, е най-висок в сравнение с всички европейски страни. Средният брой прокурори на 100 000 души население в България надхвърля усреднената стойност за Европейския съюз 2 пъти, а администрацията, която я подпомага, почти 3 пъти. Ако обобщим тези сравнителни и не само данни, картината е за неефективна в основната си дейност институция и подчертано неефективна в разследването на корупционни престъпления и престъпления, свързани с злоупотреби с държавна власт. Особено впечатляващ е провалът на модела именно в способността на прокуратурата да контролира и санкционира другите власти. Основната мантра, религиозно повтаряна, в защита на съществуващия модел на прокуратурата на Република България е гарантирането на нейната независимост, така че тя да може да контролира другите власти. Това, което наблюдаваме, е точно обратното. Тази картина не може да бъде обяснена с културни и исторически специфики. Такива фактори безспорно има значение, но сравнението на ефективността на българското наказателно правосъдие със страни в географския район, съответно със сходна история и култура, показва достатъчно съществени отклонения. И тук отново се връщам на сравнението с Румъния, страна, която е много близка исторически и културно и много важна от гледна точка на непосредствената ни история, станала член на Европейския съюз едновременно с България. Както вече отбелязах, по отношение на основни индикатори, измерващи ефективността на наказателното преследване, България е с по 20 позиции по-надолу, а по отношение на показателя способност да разследва ефективно и санкционира престъпления, свързани с злоупотреби с държавна власт, с 50. Обяснението на тази картина, или поне част от нея, няма как да е исторически културно и следователно трябва да се търси в институционалната уредба. Какво в институционалната уредба на прокуратурата на Република България благоприятства възникването на прокуратура, която консумира достатъчно обществен ресурс, но не изпълнява добре основните си функции? Безспорно по този въпрос има спор. Няма еднозначен отговор, но липсата на сериозни обвинения, внесени в съда, нещо, което се отчита от всички външни наблюдения, многобройните решения на Европейски съд по правата на човека, установяващи липса на качествено разследване, до голяма степен фокусират отговора върху мотивацията и качеството на работата на прокуратурата. Ако една държавна институция не е мотивирана и не върши качествено работата си, обяснението на това състояние съвсем очевидно е в липсата на добро управление и съответно липсата на ефективни механизми за упражняване на обществен контрол върху тази институция. Ако се фокусираме върху обществения контрол, който е начина, по който една държавна институция може да бъде накарана да върши добре работата си, и сравним уредбата на българската прокуратура с тази на други европейски държави, проблемът много бързо става видим. Институционалната уредба на прокуратура на Република България е уникална. Няма да влизам в подробно описание, пред тази аудитория това очевидно не е необходимо, но ще отбележа основното. Институционалната уредба, така както е разписана в Конституцията и тълкувана от Българския конституционен съд, е на много засилена автономност и самоуправление, съчетана с централизация. Институционалната уредба, и тук подчертавам уредба, не фактическото състояние, изгражда санитарен кордон, извинявам се за това, че този термин в момента има друга употреба, срещу участие и влияние на другите власти, изпълнителна и законодателна, в управление на прокуратурата. Модел, който е изграден и чието съществуване продължава да се защитава с идеята, че гарантирането на максимална автономност и независимост в управлението на институцията ще й позволи ефективност в разследване и санкциониране на другите власти. Резултатът отново е обратен. Какви са съществуващите модели в демократичните страни? Този въпрос възниква естествено и е въпрос, който неведнъж е поставен в България през годините. Аз самият съм бил участник в десетки такива събития, в които сме го водили. Разговорът, така както се случваше през годините обаче, много бързо се разширяваше в различни посоки. В сравнение на много различни елементи от управлението на прокурорските институции, управлението на системата на правосъдие като цяло, съда
принципно различен въпрос, системата на наказателно правосъдие и наказателната процедура, където разнообразието е значително и разговорът в крайна сметка се размиваше и не ни водеше до никъде. Ако се фокусираме обаче върху въпроса, който за нас е централен, и това стана ясно и от дискусията по-рано, управлението на институцията така, че да има мотивация и желание за осъществяването на основните функции, какви са механизмите за контрол върху прокурорската институция в европейските държави, разнообразието тогава спира да е голямо. Ако трябва да се обобщи масовият европейски модел, той би изглеждал последния начин. Главен прокурор, това може да е колегиална институция Холандия, множество главни прокурори в различни федерални единици, или не само главен прокурор, но и ръководителите на отделните регионални прокуратури Франция, който главен прокурор се назначава от изпълнителната власт, огромния брой случаи, с различно участие в процеса по назначаване в различните страни на министъра на правосъдието, правителството, президента, Португалия, или в по-редки случаи назначаване от парламента като самостоятелна институция или като част от правителството. Този главен прокурор в преобладаващото мнозинство от страни има гарантиран мандат, който може да е с различна продължителност – 4, 5, 6, 7 години, като в значително по-редки случаи е член на правителството или не е член на правителството и има мандат, но мандатът му е свързан с този на правителството. Това е пример от Испания. Този мандат очевидно гарантира, че въпросният главен прокурор не може да бъде освободен по политически причини, макар че и тук има изключения. Има страни, в които освобождаването по политически причини е възможно. Нов елемент, който се развива през последните десетилетия в назначаването на главния прокурор, е да има участие с оценка на професионалните качества на кандидата, професионален съвещателен орган. Съвет, който има членове професионална квота, политически назначения. Отново имаме разнообразие в моделите, но това е професионален съвет, даваш професионална оценка, но тази оценка има съвещателен характер. Правомощията на главния прокурор, и тук отново разнообразието започва да става доста по-голямо, могат да включват правомощия по индивидуални дела, но могат и да ги изключват. Във всички случаи обаче има правомощия за приемане на методически указания за приоритети в борбата за престъпността, като обичайно това правомощие е поделено с изпълнителната власт. И ще се върна на това и по-късно. В масовия случай министърът на правосъдието отговаря за осъществяването на наказателната политика пред парламента на съответната държава, като министърът на правосъдието е отговорен пред парламента както за приоритетите в наказателната политика, масовия случай, а в някои страни и за индивидуални дела. Холандия е пример за такъв модел. Този модел на контрол на изпълнителната и законодателната власт върху прокуратурата е балансиран освен с гаранцията за мандат на главния прокурор, там където има мандат, не навсякъде, и с гаранции за несменяемост на редовите прокурори, като тези гаранции за несменяемост на редовите прокурори са приравнени или с тези за съдиите, или с тези за другите държавни служители. Отново тук има разнообразие в системата. Показателни за еволюцията в мисленето за връзката между изпълнителната власт и прокуратурата са промяната в системата във Франция, и ще спра малко вниманието на тази страна и съпътстващия дебат през последните години. От една система, в която министърът на правосъдието осъществява правомощията по ръководство на прокуратурата, след серия от промени, включително конституционни, последната от които от 2008 година, се стига до действащия в момента модел. Прокурорите, всички, като за ръководните позиции има определен мандат, който е сравнително дълъг, 7 години, се назначават от президента по предложение на министъра на правосъдието след съвещателно мнение от прокурорската секция на Висшия съвет на правосъдието. Правомощията на министъра на правосъдието да дава указания по индивидуални дела са премахнати, една от промените, но министърът продължава да има правомощия за методически указания и носи отговорност за дейността на прокуратурата пред парламента. След промените от 2008 година, през 2013-2018 на два пъти са подети инициативи, включително и в парламента, за допълнително ограничаване на правомощията на изпълнителната власт при назначаване на прокурори, като едно от предложенията е съвещателният глас на прокурорската секция на Висшия съвет на правосъдието да бъде променен в обвързващ. В този дебат в крайна сметка наделява позицията, подкрепена от две решения на Френския конституционен съд
от 2017 и 2021, в които се приема, че съществуващият модел е балансиран и не се налагат повече промени, тъй като осъществяването на ефективна наказателна политика е основно задължение на изпълнителната власт и за тази цел тя трябва да има ефективните инструменти, каквито са правомощията по назначаване на прокурори и задаване на общи приоритети в наказателната политика. А в публичния дебат един от аргументите е, че завишената автономност на прокуратурата крие риск от корпоратизъм, това е думата, която обикновено се използва, и превръщането на прокуратурата в самостоятелен политически актьор. Ако има общ подход в европейските страни по отношение на институционалния контрол върху прокуратурата, ако България е изключение от този общ подход и ако дефектите, които наблюдаваме, са пряко свързани с липсата на ефективен публичен контрол, защо този модел вече толкова години не може да бъде променен? Отговорът със сигурност има различни елементи и тук влизам в свой личен анализ. Според мен, един много съществен елемент от този отговор е, защото професионалната общност, която може да е разделена по много въпроси, е обединена по един въпрос. И то е, че не може да се позволи какъвто и да било политически контрол върху прокуратурата. Това е аксиома, която се предпоставя преди да започне какъвто и да било анализ и разговор по въпроса. Съществуващият модел на институционално автономно самоуправление е единственият възможен за България. Този консенсус стана особено ясен с последното решение на Конституционния съд от лятото на тази година, с което съществуващият модел беше обявен за част от националната ни конституционна идентичност. Но в обществените отношения дори аксиомите имат нужда от някаква подкрепяща аргументация. И аргументите за защита на съществуващия у нас модел, макар и не непременно изрично формулирани, а по-скоро такива по подразбиране, са следните. Първият е, че ако се даде възможност за някакъв политически контрол през другите власти, изпълнителна и законодателна, с тези правомощия за контрол ще се злоупотребява. Този аргумент има известно основание, риск от злоупотреба има с всяка власт. Но крайна сметка е неверен. Ако има риск от злоупотреба с прокурорска власт, когато тя е в ръцете на политиците, то такъв риск има и когато е в ръцете на прокурори. Истинският въпрос не е в чии ръце е тази власт, а какви са механизмите за контрол и отчетност. И в една демокрация крайният контрол за това, че институциите работят в обществен интерес, е на избирателя. Аргументът политиците ще злоупотребяват с правомощията си върху прокуратурата също така напълно пренебрегва политическата отговорност, която се осъществява през демократичните избори върху изпълнителната и законодателната власт. Политическата отговорност не работи като съдебната отговорност. Тя не е в рамките на съдебно производство с установяване на нарушение и налагане на строго определена санкция за това нарушение. Може би за това в юридическата общност има известно нежелание да мислиме възможните решения и през това. Тя работи на цикли, обичайно 4 годишни, свързани с електоралния цикъл, и работи на базата на друга логика. Но тя работи ефективно. И най-важното, позволява смяна в управлението на институцията, предотвратява капсулирането, на което сме свидетели в момента. Отказът на професионалната юридическа общност да мисли институционалния контрол върху прокуратурата и през демократичния процес отразява не толкова ясно осмислена позиция по отношение на неговата ефективност, а по-скоро неразбиране, в някаква степен недомисляне на това как той работи и, ако ми позволите, известно високомерие към него. Другият аргумент за защита на съществуващия модел е твърдението, че българското право не позволява прокурорска дискреция по осъществяване на наказателното преследване. Поради това прокуратурата не осъществява наказателна политика и затова демократичен контрол не е необходим. Много голям разговор, няма да влизам в него от гледна точка на правния анализ. Но ако приемем, че корупцията е основният проблем и разследването на корупцията, с който сме изправени, и приемем, че прокуратурата не осъществява наказателна политика, то въпросът е кой я осъществява. Защото твърдението, че няма дискреция в това поле, е неприемливо. Според последните изследвания, с които можах да се запозная на Центъра за изследване на демокрация, в България годишно има 1,6 милиона корупционни престъпления на граждани, 115 000 корупционни престъпления на компании.
Внесените обвинителни актове са 330. Съотношението е 1 към 5000. Твърдението, че подборът на един от 5000 случая става изцяло само на базата на обективни фактори, не е сериозен. Какви са последиците от това, че отказваме да мислим институционалния контрол върху прокуратурата през демократичния процес? Последиците са, че 30 години търсим алтернативи за добро управление и понеже алтернативите, които създаваме, не работят, се въртим в кръг. Една от най-популярните алтернативи е да създаваме дублиращи разследващи структури. След това ги махаме и създаваме нови дублиращи структури. През 90-те години имахме самостоятелно управлявано следствие. Аз лично съм бил част от тежкия дебат, защо ще го закриваме това следствие. Каквото и да произведеше обаче това следствие, като индивидуални разследвания, крайната дума по внасянето на обвинението беше на прокуратурата. Резултатът беше противоречие между следствие и прокуратура, малко в стила на това, което беше описано днес при съдебните решения за разследване и в крайна сметка на ефективност. За да направим разследването по-ефективно, закрихме следствието, давайки повече свобода на прокурора да разследва. Проблемът с неефективността в разследването на корупционни престъпления и злоупотреба с власт обаче остана. За да го решим, създадахме специализирана прокуратура, но не променихме иерархията и контрола вътре в прокуратурата, тя продължи да е в същата иерархия. Резултатът е известен на всички, закрихме специализираната прокуратура. Сега създаваме ново самостоятелно следствие. Наричаме го Комисия за разследване на корупция. Приключването на разследване и внасянето на обвинения в съд обаче ще продължат да се контролират от прокуратурата. Защо тогава без промени в прокуратурата ще очакваме то да бъде по-ефективно от предишните два опита? В зависимост от персоналните назначения в този орган, той може и да свърши работа по оповестяване на случаи на корупция, но няма никаква причина да очакваме осъществяване на ефективни наказателни производства и осъдителни присъди. Това далеч не е единствената линия на търсене на алтернативи. Промените на законодателството през последните 25 години са толкова много, че е абсолютно невъзможно да бъдат описани в рамките на едно такова изложение. Понеже не можем да осигурим добро управление на прокуратурата през механизмите на демократичен контрол, ние се опитваме отново и отново и отново да я управляваме през наказателно-процесуалния кодекс. Голяма изненада, това не работи. Управлението на прокуратурата през наказателно-процесуалния кодекс не е особено ефективно. Възможно, и сега днешния ден е посветен на съдебен контрол. Разбира се, съдебният контрол е един от възможните инструменти в целия инструментариум, с който можем да повишим ефективност и в някои случаи той може да бъде работещ. Със сигурност той може да бъде работещ като дисциплиниращ фактор, защото възможността някой друг да прегледа едно дело е важен. Но прокуратурата е голяма централизирана институция с много власт, а съдията по дефиниция е сам. Властовият дисбаланс е очевиден. Това е едно сериозно ограничение на ефективността на този механизъм. Другият много важен принципен проблем – основната легитимност на съда е, че е арбитър. И все пак има граница в това, доколко той може да влезе в ролята на контролиращ една от страните в процеса. Отново, сравнителният опит показва, че това може да бъде полезен инструмент в цялостния арсенал от инструменти, но трябва да сме наясно и с ограниченията, които има. Ефективното разследване на корупция, да се върна отново към един от основните дефекти, който наблюдавам в момента, става преди да се разбере, че има престъпление. Тогава, когато разследването е под вода. Тогава се събират доказателствата. След като този етап приключи, делото до голяма степен е готово. Много по-трудно ще съберете доказателства след това. А по отношение на управленската функция, може ли изобщо съдът да определя приоритети в осъществяването на наказателната политика и санкциониране тяхното неизпълнение? Натоварването на съда с такава роля и отговорност създава сериозни рискове.
Благодаря ви за вниманието. Благодарим на колегата Грозев. Очевидно беше интересно, съдейки по аплодисментите, въпреки че картината, която той очерта, никак не е радостна. Но нали трябва да си казваме истината в очите. Предполагам, че ще има мнение различно от неговото или въпроси. Имате думата. Здравейте отново. Вие казахте, споделихте с нас мнението си за това какво не работи и защо евентуално механизма, по който се управлява прокуратурата, не работи. А какво би било, за вашето мнение питам, какво би било ефективно? Кое би сработило? Благодаря за въпроса. Едно уточнение. Това, което не работи, не е моя констатация. Това е констатация на много сравнителни изследвания, много различни институции. Така че картината, първоначалната част, не е мое субективно мнение. Това е просто си позволих да преразкажа съществуващите изследвания и общи констатации. Какво може да работи? Вижте, решаването на това как да бъде управляван един ключов държавен орган, една ключова институция, е въпрос на консенсус в обществото. Няма как това да бъде направено без да постигнем едно по-широко съгласие. И това широко съгласие минава през обсъждане на различните възможни варианти. Такива варианти могат да бъдат извлечени от опита на другите европейски държави и в някаква степен това трябва да бъде част от публичния дебат, който се случва. Аз не мисля, че моето мнение е особено меродавно в този случай. Това, което по-скоро се опитвам да направя, е да кажа, картината, която наблюдаваме, ясно посочва, че проблемът е управленски. Той не е проблем на наказателно право, на наказателна процедура. Макар че и там има много неща, които могат да се говорят. Просто не искам сега да разводнявам разговора. Исках да се фокусирам върху един елемент, който ми се струва изключително важен, и то е доброто управление на институцията. И ако ние не се фокусираме върху този проблем с доброто управление на институцията, през другите инструменти много трудно ще успеем да постигнем някакъв резултат. Опитваме се вече 30 години. Аз през всичките тези 30 години съм бил част от усилията за намиране на такива решения и с прискърбие мога да кажа, че не успяхме. И после на адвокат Георгиев. Да не съм го... Не, вие бяхте преди мен. Добре, благодаря. Адвокат Емил Георгиев от Правосъдие за всеки. Понеже в изложението си на няколко пъти се позовахте и на социологически данни, имате ли данни, информация, дали в обществото е налице готовност за демократизиране на контрола над прокуратурата или за демократизиране на, как да кажа, на нейното управление, на подобряването на нейното управление? Благодаря. Благодаря. За това изказване четах уредби на различни прокуратури в Европа, четах сравнителни изследвания и гледах и социологически проучвания. Такъв въпрос не съм намерил зададен, така че не мога да отговоря. Нямам отговор. Това, което мога да кажа, е, че други страни, които са изправени пред сериозни проблеми в различни области на своята, на функционирането на държавни институции, имат практика по събиране на професионална общност и граждани в един широк формат на обсъждане за това какви трябва да са решенията. И според мен
Ние в момента по отношение на този въпрос сме на такъв етап. Ние нямаме, като общество, ние нямаме отговор на това какво трябва да правим. Лутаме се. И единственият начин да изградиме някакъв обществен консенсус, защото без него няма как да се промени. Без широк обществен консенсус това не може да се промени, е през един такъв разговор, който да включва и професионалната общност, и широката общественост. По друг начин не виждам как може да стане. Владислава Цариградска, съдия. Съдия Грозев, развълнувахте ме най-искрено. Самата концепция на събитието беше на Съюза на съдиите в разговори с колегата адвокат Андрей Янкулов и си мислехме до някъде обезсърчени и смазани след конституционното решение, което въздигна прокуратурата до форма на държавно управление, че трябва да търсим някакви начини да продължим напред и да не останем в това състояние, в което се намираме повече от 30 години. Аз самата хранех, може би, много надежди в тези оперативни начини на намиране на форма за контрол върху произволните преценки на прокуратурата. Но сега, слушайки вашето изложение, всъщност тази надежда ме напусна, че там може да намерим някакви работещи трайно решения. И защо ме напусна? Всъщност това, което накрая вие обобщихте. Прокуратурата през нейните прокурори е една централизирана и силна власт, докато съдиите, дори да отговарят индивидуално тези, които ще бъдат натоварени с решаване на ключови въпроси, са сами. И това, което е най-обезсрачителното е, че всъщност съдиите и аз от човек, който търсеше решение на този дългогодишен проблем, бях превърната в част от проблема като жертва на проблема, защото си позволявах назад в годините да изразявам критична позиция, търсейки някакви решения срещу главата на тази структура, срещу главните прокурори. В момента аз самата имам опасения за своя живот и за живота на децата ми и смятам, че в основата стои всъщност активирането на тази голяма власт срещу който и да е съдия, който дръзва да осъществява контрол. И по тази причина всъщност заявявам огромната си надежда, че вие заедно с съдиите, които не се предаваме, ще продължите да мислите и отвъд констатациите, мисля, че вече имаме някаква по-сериозна диагноза, но да започнем да търсим лечение на това раково заболяване, защото и съдиите вече не могат да бъдат този пристан, на който да намерим място за освобождаване. Благодаря ви. Аз бих добавила, само преди да дам думата на колегата Грозев, че не само хората като колегата Грозев и съдиите, а и голяма част от прокурорите, защото мисля, няма съмнение, че в тази система има твърде много почтени професионалисти, които биха искали да си упражняват правомощията наистина в защита на закона. И просто си иска малко повече ентусиазъм, малко повече смелост да не бъдат наказани от горестоящите, така че и без прокурорите няма да минем. Да, аз когато казах, че този разговор трябва да стане между професионалната общност и широка общественост, разбира се, че прокурорите ще бъдат ключов елемент в този разговор. Това е вън от всякакво съмнение. Да. Ако позволите още един въпрос, благодаря на съдия Грозев, научих много интересни неща от тази презентация. Ще позволя да бъда много конкретен. През призмата на Европейската конвенция за правата на човека имаме в момента един изключително наболял случай. Цяла България знае за него. Прокурор натоварва 35 кг злато на количката
в паркинга на специализираната прокуратура и златото заминава в неизвестна посока. Прокуратурата прави всичко възможно да изключи този прокурор от обхвата на обвинителния акт по делото, който в момента е в съдебна фаза. Не представлява ли това всъщност denial of justice, т.е. отказ от достъп до правосъдие, при положение, че пострадалите лица няма начин на тази земя да направят така, защото този прокурор, всички му знаят името, да влезе в обвинителния акт? Благодаря ви. Това е дело, което беше пред Европейски съд по правата на човека, но то беше повдигнато от гледна точка на въпроса за имуществото и от гледна точка на практиката на Европейски съд по правата на човека, с оговорката, че аз съм бил в състава, който реши това дело. Практиката на Европейски съд по правата на човека е, че когато става въпрос за имуществени интереси, няма задължение за наказателно разследване, така както беше описано преди малко от професор Есер, тъй като ставаше въпрос именно за имуществото, а не за атака срещу физическия интегритет на лицето, и защото при българските съдилища има висящо производство за компенсиране на вредите, обявихме това оплакване за недопустимо. С ясното съзнание за това каква е обществената значимост и какъв е реалният проблем. Това е практиката на Европейски съд по правата на човека и струва ми се, че тя в някаква степен поставя в вниманието и по-големия принципен проблем. Няма как, по принцип, корупционните престъпления са престъпления срещу обществото като цяло. Този случай, за който вие говорите, е по-скоро уникален, но корупционните престъпления са престъпления на кражба на обществен ресурс. Цялото общество е засегнато. Няма конкретна жертва. Практиката на Европейски съд по правата на човека и тази защита в този случай не може да бъде от помощ. Колега Денков има... Съжалявам, че пак аз ще се включа. Само едно наблюдение, ако ми позволите. Според мен не бива да се противопоставят възможностите за процедурен контрол на тези за евентуален управленски. Още повече, че и в тези правни системи, които вие цитирахте, съществуват и двете. Тоест това, че има някакъв управленски контрол, не изключват по-големите възможности за процедурен контрол. Когато говорим за реформите, които са проведени в българския наказателен процес през годините с засилване на съдебния контрол, трябва да си дадем сметка, че и това, въпреки че са проведени такива и на няколко различни етапа, винаги е останало прекалено лимитирано, защото продължава да съществува тази мантра за пълния прокурорски монопол върху обвинителната функция, което в този вид, в който е в България, го няма никъде другаде в Европа. Това първо. И второто, просто като наблюдение, естествено не сте длъжен да се съгласите или който и да е друг от аудиторията. И един кратък въпрос по отношение на вашето виждане за съдебната реформа, която все пак беше проведена, институционалната съдебна реформа в България, не процедурите. Тя беше по линия на гарантиране на по-висока независимост на съда. И това бяха няколко отделни, така да кажем пак, талази на такава съдебна реформа, които се опитваха да бъдат прокарани през последните години. Да, също много трудно. Но какво е вашето наблюдение всъщност от реалните ефекти на това нещо до момента? Засилването на така наречената съдийска независимост или дори израза, който се употребява у нас в много позитивен план, съдийското самоуправление. Какъв беше реалният ефект до момента или поне нормативната основа за този реален ефект поставена ли е, за да очакваме позитивно развитие в тази насока за напред? Това, което казах по отношение на недостатъчността на процедурните гаранции, в никакъв случай не трябва да бъде разбирано като отричането им. Ако така съм бил разбран, много държа да се поправя.
По-скоро това, което казах, е, че няма да можем да направим промяна само с тях. Това казвам. А иначе, все пак целият ми професионален живот е посветен на това да въвеждаме по такива процедурни гаранции, като започнем от първото дело пред Европейски съд по правата на човека, благодарение на което се въведе съдебен контрол върху задържането под стража. Да се върнем 25 години назад. Много други неща също са направени. От гледна точка на Европейска конвенция за правата на човека, изискването за ефективно разследване по член 2 и член 3, искането за контрол ефективен по член 13, задължително трябва да има такива индивидуални производства, процедури, които да позволяват такъв контрол. Така че по никакъв начин аз не оспорвам необходимостта от такива процедури. Това, което казваме, че само с тях няма да успеем. Това е основното ми послание. Коментара за съдебната реформа и аз я наблюдавам от 1999 година по-конкретно. Преди това се занимавах само с права на човека, докато в един момент разбрах, че няма как да се занимаваш с права на човека, ако нямаш работеща правосъдна система. Имаше сериозен напредък в отделянето на управлението на съда и прокуратурата, което беше ключово важно. То обаче дойде доста по-късно в развитието на целия процес и не беше доведено до край. Така че, за съжаление, положителните резултати не бяха чак толкова големи. Макар и като стъпки това разделяне да беше много важно и да беше безспорно положителна стъпка. Има ли други желаящи за въпроси и становища? Ако няма, да благодарим на колегата Грозев. И вярваме, че в бъдеще ще можем да разчитаме на негови опит и знания. Колеги, едно техническо предложение, моля за вашето становище. Понеже близо половин час просрочихме, трябваше в 1 часа да е обяда. Мислите ли, че можем до 2:15 да се справим, защото ни чакат в Страсбург колегата Любов Стойчева, за да не пресрочваме много? Има ли възражения? Тогава приятен обед до 2:15.